за да не събудите човека до себе си, и тръгвате по коридора, като се придържате за стената. Връщате се, лягате, дърпате завивката и сънят го няма. Лежите с отворени очи и си мислите. Пак. Ето, пак се повтаря. А сега най-неприятното. Вие сте убедени, че причината е в мехура. Или в простатата. Или че просто сте пили много вода вечерта. И почти винаги това не е истинската причина. В следващите минути ще ви кажа какво наистина ви вдига през нощта. Ще ви кажа за един тих недостиг в тялото, за който почти никой не се сеща, защото той не боли, не се вижда и не се усеща през деня. И ще ви кажа за онази една лъжица преди сън, която много хора след няколко вечери описват с едни и същи думи. Спах до сутринта. За първи път от години. Но ще ви помоля за нещо. Не прескачайте напред. Защото ако вземете лъжицата без да разберете защо тя работи, ще я вземете грешно. И няма да ви помогне. Да започнем от най-голямата заблуда. Когато човек се буди по няколко пъти на нощ, първата мисъл е: мехурът ми е отслабнал. Остарях. И се примирявате. Започвате да пиете по-малко вода вечер. После спирате чая. После спирате и супата. И знаете ли какво става? Ставането през нощта не намалява. Понякога дори се влошава. А през деня се появяват други неща. Суха уста, замайване при ставане, глава, която тежи, запек, крака, които не искат да вървят. Значи проблемът не е бил във водата. Ще ви обясня нещо просто, което рядко се обяснява на пациентите, защото отнема време, а времето в кабинета е малко. Вашето тяло не решава нощем колко течност да изхвърли според това колко вода сте изпили. То решава според това къде се е намирала тази течност през деня. Представете си, че цял ден сте на крака или, обратното, седите в креслото пред телевизора. Гравитацията тегли надолу. Течността се събира в глезените, в пръстците, в стъпалата. Вечер обувката е по-тясна, чорапът оставя следа, пръстенът е по-стегнат. Познато, нали? Тази течност не е изчезнала. Тя стои там, в краката, като в резервоар, и чака. И щом легнете хоризонтално, всичко това тръгва обратно. За 2-3 часа резервоарът се излива в кръвта. Сърцето усеща, че кръвта стана повече и подава сигнал. Изхвърляй. Бъбреците се подчиняват. И ето ви в 3 часа през нощта, боси, по коридора. Ето защо да спрете водата вечер не работи. Вие изхвърляте не вечерната вода. Вие изхвърляте дневната, която е стояла в краката ви. А сега – недостигът. Онова, за което почти не се говори. За да задържи течността където трябва, тялото ви работи с няколко много прости неща. Минерали, соли, микроскопични количества, но без тях цялата система се разбалансира. И най-тихият, най-често изчерпаният от тях, особено след 60, е магнезият. Магнезият не боли. Няма как да усетите: ох, магнезият ми падна. Той просто си тръгва бавно, с годините, с лекарствата за кръвно, с хапчетата, които изкарват водата, с кафето, с захарта, с храната, която вече не е толкова богата, колкото беше преди 50 години. И когато го няма достатъчно, се случват няколко неща едновременно. Първо, мускулите не се отпускат както трябва, а мехурът е мускул. Мускул, който трябва да се разтяга спокойно и да чака. При недостиг той става раздразнителен, свива се при малко количество и изпраща сигнал «пълно е», когато изобщо не е пълно. Затова ставате, отивате и излиза съвсем малко. Познато ли ви е? Ставате 3 пъти, а количеството е като от едно ставане. Това не е слаб мехур, това е нервен мехур. Второ, нервната система не влиза в дълбок сън. Магнезият участва в онова превключване, при което мозъкът вечер се успокоява. Без него сънят е повърхностен, тънък, като лед на локва. И всеки най-малък сигнал от тялото ви изважда от него. При дълбок сън, мехурът може да сигнализира колкото си иска, вие няма да се събудите. При повърхностен сън се будите от всичко. Трето, и ето тук започва най-интересното. Балансът на солите се разстройва, а с него и задържането на водата. Тялото не знае кога да пази течността и кога да я изхвърля. И избира най-неудобния момент. Нощта. Но има още един момент, за който почти никой не знае, и той обяснява защо някои хора се будят точно в 3:30 всяка нощ, като по часовник. Ще ви кажа за него след малко, защото първо трябва да ви разкажа за една жена. Дойде при мен жена на 72. Дребна, спретната, с внимателно вчесана коса, от онези, които се извиняват преди да заговорят. Каза ми: докторе, идвам не за себе си, а за дъщеря си. Тя вече не издържа. Ставам по 4-5 пъти на нощ, будя цялата къща, а после по цял ден спя в стола. Питах я кога е започнало. Отговори:
От около 3 години, след като ми смениха лекарството за кръвното. Питах я какво прави вечер. Каза: нищо особено. Гледам телевизия до 11, после лягам. Питах я как седи докато гледа. Показа ми. С крака на пода, в креслото, часове наред. Питах я и още нещо. Питах я за краката. Тя се засмя тъжно и вдигна крачола. Глезените бяха подути, чорапът беше оставил дълбока следа, като врязана линия. И тя ми казваше през цялото време: пия много малко вода, докторе, едва по 2 чаши на ден. Специално не пия, за да не ставам. Ето ви целият механизъм в един човек. Малко вода през деня, затова тялото се вкопчва в течността, която има, и я трупа в краката. Часове в неподвижно седене, значи нищо не помпа тази течност обратно. Лекарство, което извлича минералите. И повърхностен сън, при който всеки сигнал я вдига. Не й дадох ново хапче. Дадох и 4 промени в навиците и 1 лъжица преди сън. След 11 дни дъщеря й се обади сама. Не за друго. Просто да каже, че майка й е спала цяла нощ. И че на закуска си е наникала. Ще ви кажа тези 4 промени. И ще ви кажа лъжицата. Но първо ме изслушайте за нещо. Ако това, което говоря, ви звучи като за вас, ако точно сега си помислихте, ама той описва мен, натиснете палеца под видеото. Не заради мен. Просто така това видео стига до още един човек, който тази нощ ще стане 3 пъти и няма да разбере защо. Може да е съседката ви. Може да е брат ви. Отнема ви 1 секунда. Сега за онзи момент, който обещах. Защо точно 3 часа? Защото пълното преместване на течността от краката към кръвта отнема средно 2 до 4 часа след лягане. Лягате в 11, будите се в 3. Лягате в 10, будите се в 2. Затова е като по часовник. Не сте луди, не си въобразявате. Това е механика. Чиста механика на течността в едно тяло. И ако механиката е причината, значи механиката може и да се промени. Точно това ще направим. Първо, краката горе, преди лягане, не в леглото. Час и половина до 2 часа преди сън, легнете на дивана или на пода и вдигнете краката по-високо от сърцето. Възглавница под пръстците, стъпалата опрени в стената, както ви е удобно. 20 минути. Може и с телевизора, може и с радиото, няма значение. Какво правите с това? Изпразвате резервоара по-рано. Течността тръгва обратно към кръвта, докато вие сте будни, и бъбреците я изкарват, докато сте будни. Ще отидете до тоалетната още преди лягане и това е целта. Изкарвате нощната работа преди нощта. Хората ми казват: ама аз ще стана 2 пъти вечерта тогава. Да, ще станете. Будни, с чехли на краката, на светло, без страх, че ще паднете. И после ще спите. Второ, движение вечер, дори 2 минути. Не ви говоря за гимнастика. Говоря ви за нещо, което може да направите, седейки в стола. Вдигате пръстите на краката нагоре, после надолу. Нагоре, надолу. 20-30 пъти. Прасецът е втората помпа на тялото ви. Не го казвам за красота, наистина е така. Той изтласква течността нагоре по вените, всеки път, щом го свиете. При човек, който седи неподвижно, тази помпа мълчи с часове. Станете и се разходете из стаята веднъж на час вечер. До прозореца и обратно. Толкова. Това е всичко. Трето. Султа вечер. Внимавайте тук, защото ще кажа нещо, което звучи против всичко, което сте чували. Много хора след 60 ядат прекалено солено през целия ден и после се чудят защо задържат вода. Солта задържа течност. Ако вечерята ви е туршия, консерва, кашкавал, кулбас, супа от купче, вие вечер натоварвате тялото си с течност, която трябва да се изхвърли някъде. И тя се изхвърля през нощта. Значи, вечерята е най-леката, най-малко солена храна за деня. Не безсолна, просто най-лека. Четвърто. Водата през деня, не вечер. Това е обратното на онова, което правите сега. Пийте водата си в първата половина на деня, от сутринта до късния следобед. Тогава тялото има цял ден да я разпредели и изхвърли. Вечер намалявате, но не спирате напълно и никога не си лягате с суха уста, защото сухата уста през нощта също ви буди, само че вие го приписвате на мехура. Знам, че точно тази точка е най-трудна за приемане. Цял живот сте си казвали: пия по-малко, ставам по-малко. Но помислете какво видяхме при жената с 72 години. Тя пиеше най-малко от всички и ставаше най-често от всички.
Едно тяло, което е жадно, не изхвърля вода по-малко. Той я задържа на грешните места и после я освобождава в грешното време. А сега лъжицата. Ето какво й дадох на нея и какво давам на много хора от тогава. Съвсем просто. Една чайна лъжица истински мед, а върху нея съвсем малка щипка обикновена сол. Толкова малко, колкото се хваща между два пръста. Изяждате го бавно, направо от лъжицата, около половин час преди лягане, с не повече от 2-3 глътки вода след това. Защо това работи? Медът дава на черния дроб бавна енергия за нощта. През нощта, при празен резервоар в черния дроб, тялото се стряска, изхвърля хормони на стреса и ви буди. Точно за това много хора се будят с усещане за тревога, със сърце, което бие, и чак после осъзнават, че искат до тоалетната. Медът предотвратява точно това пропадане. Щипката сол помага на течността да остане в кръвта, там, където трябва да е, а не да се изтича през бъбреците в най-неподходящия момент. Малко количество, вечер, точно преди хоризонталното положение. Това е стар моряшки и селски трик, който днес се обяснява много добре. А сега най-важното от цялата тази лъжица, и ако сте слушали разсеяно досега, чуйте това. Тя работи като финална точка. Не като заместител. Ако през целия ден краката ви са пълни с течност, ако не сте се движили, ако вечерята е била солена, лъжицата няма да ви спаси. Тя е последният детайл, не първият. Затова ви казах в началото да не прескачате. И ако имате диабет или ви е казано да внимавате с сладкото и с солта, тази лъжица не е за вас. За вас работят другите 4 неща и те работят силно. Не е нужно да я вземате. Сега за храната, която връща онзи тих недостиг обратно. Защото лъжицата е за тази нощ, а храната е за следващите месеци. Магнезият седи в най-обикновени неща, които вероятно са били на вашата трапеза, докато сте били млади и са изчезнали някъде по пътя. Тиквени семки. Шепа на ден, необелени или обелени, все едно. Това е може би най-богатият прост източник, който човек може да си купи от квартала. Ядки. Бадеми, лешници, орехи. Не пакетче солени фъстъци пред телевизора, сурови или леко печени, шепа. Тъмнозелени листа. Спанак, коприва на пролет, лапат, магданоз в големи количества, не като украса. Зелето и то върши работа. Бобови. Леща, боб, нахут. Старата храна, тежката храна, която днес се смята за селска и се пренебрегва. Тя е богата. Пълнозърнести неща. Увесени ядки, елда, хляб от истинско пълнозърнесто брашно, а не от бяло с добавен цвят. Какао. Истинско, горчиво. Не сладкишите, а самото какао. И минерална вода. Не всяка, а тази, която е наистина минерална, с богат състав. Чаша на ден върши работа, за която не подозирате. Забележете нещо. Никъде не ви казвам да купите нещо специално, скъпо, поръчано отдалеч. Всичко това е в най-близкия магазин, а половината на пазара. Има и обратната страна. Неща, които тихо изнасят магнезия от вас. Прекалено много кафе, особено след обед, много захар, алкохол вечер, дори малко, дори за сън, той дава първите 2 часа сън, а после ви буди точно в средата на нощта и то с усилена нужда от тоалетната. И силният, продължителен стрес, който изгаря минерали като печка. Сега искам да ви кажа за един мъж. Дойде при мен на 68 години, бивш шофьор, едър човек с уморени очи. Каза ми едно изречение, което помня и до днес. Докторе, аз не се страхувам от смъртта. Страхувам се от тъмния коридор. Беше паднал. Веднъж, през нощта, на връщане от банята. Не се беше счупил нищо, беше извадил късмет. Но от тогава лягаше със страх. Караше се сам със себе си да не пие вода. Стоеше буден, за да хване момента и да не бърза после. И разбира се, спеше все по-зле и ставаше все по-често. И знаете ли какво го промени най-много? Не лъжицата, не храната. 20 минути с вдигнати крака вечер и малка лампа в коридора, която свети постоянно през нощта, слаба, топла, колкото да се вижда подът. Защото половината от неговия проблем беше страхът, а страхът също буди. Казвам ви го, защото искам да чуете нещо. Ако през нощта ставате, направете така, че това ставане да е безопасно. Пътечка без килимче, което се плъзга. Нищо на пода по пътя. Слаба светлина, която не ви събужда напълно, но ви показва къде стъпвате. Изправяте се от леглото бавно, седнете първо на ръба, пребройте до 5 и чак тогава станете.
Защото кръвното пада, когато скочите изведнъж, и точно тогава става бедата. Няма нищо срамно в това. Срамно е да си счупиш бедрото, защото си бил горд. Ако това видео ви е било полезно до тук, абонирайте се. Тук говоря спокойно и без бързане за неща, за които в кабинета никога няма време, точно както бих ви ги казал, ако седяхме един срещу друг и никой не чукаше на вратата. Сега, и това е важно, искам да ви кажа кога нощното ставане не е това, за което говорим. Има случаи, в които тялото ви подава друг сигнал и тогава лъжицата и вдигнатите крака не са отговорът. Слушайте внимателно. Ако жаждата е станала огромна, ако пиете и не се насищате, ако сте отслабнали без да сте искали, това е друг разговор и той трябва да стане с човек, който ще ви прегледа. Ако имате болка или парене, ако има промяна в цвета, ако има повишена температура, това не е механика на течността. Това е нещо, което не се оправя с навици. Ако краката отичат силно и отокът не спада до сутринта, ако се задъхвате, когато легнете по гръб, ако трябва да спите на две възглавници, за да дишате, това е сигнал от сърцето и не бива да го чакате да мине. И ако сте мъж и струята е отслабнала, ако имате усещане, че не се изпразвате до край, това си има име, има си и решение, но решението не е в кухнята. Казвам ви тези неща не за да ви уплаша. Казвам ви ги, защото добрият съвет винаги си знае границите. Всичко останало, а то е мнозинството от случаите, повярвайте ми, мнозинството, е точно това, за което говорихме. Течност, която се движи в грешното време, мускул, който е станал раздразнителен, и сън, който е прекалено тънък, за да ви пази. Ще ви кажа и още нещо за съня, което мнозина пропускат. Стаята трябва да е прохладна, но краката ви трябва да са топли. Звучи като бабина приказка, а има много проста логика. Топлите стъпала разширяват съдовете в тях, тялото отпуска, кръвното пада малко и сънят става по-дълбок. Чифт вълнени чорапи вечер са по-силно приспивателно, отколкото си мислите. Тъмнина. Истинска тъмнина. Не полумрак с уличната лампа през завесата. В тъмнина тялото прави хормона на съня. На светло не толкова. И часът. Едно и също време на лягане, всеки ден, включително събота и неделя. Тялото ви обича реда повече от всичко на света. То не се оплаква, но си отмъщава тихо, ако редът го няма. И телевизорът, включен до късно, който не гледате, а слушате в полудрямка, той не е сън. Той е онова тънко, повърхностно състояние, от което всеки сигнал ви вдига. Заспалият пред телевизора човек става през нощта 3 пъти. Заспалият в тъмна стая, с топли крака и празни крака от течност, не става изобщо. Хайде да върнем всичко в едно, за да го носите със себе си. Вие не се будите заради водата, която сте изпили вечерта. Будите се заради водата, която е стояла в краката ви цял ден и се е върнала обратно 2-3 часа след лягане. Будите се и защото един тих недостиг е направил мехура ви раздразнителен, а съня ви тънък. И будите се, защото вечерта натоварвате тялото си с сол и захар и после то работи цяла нощ. Значи, вдигате краката за 20 минути вечер, движите пръстците, пиете водата в първата половина на деня, вечеряте леко и несолено. Връщате в чинията си семките, ядките, зелените листа, лещата и овеса. И половин час преди лягане, лъжицата мед със съвсем малка щипка сол, ако това е позволено за вас. Дайте му 14 дни. Не 2, 14. Защото тялото ви не е било разбалансирано за една вечер и няма да се подреди за една. И сега последното, което искам да ви кажа, и то не е за тоалетната. Онази жена на 72 години не се върна при мен заради мехура. Върна се, за да ми каже, че отново е започнала да се вижда с приятелките си. Защото цели 3 години беше отказвала всяко гостуване, всяко пренощуване при дъщеря си, всяко пътуване, от срам. От страх, че ще стане през нощта в чужда къща и всички ще чуят. Ето какво всъщност ви отнема нощното ставане. Не съня. То ви отнема живота на дребно, парче по парче, докато не забележите, че сте се смалили до 2 стаи и 1 стол. Затова не приемайте това като нещо, което просто идва с годините. Годините ви носят мъдрост, търпение и внуци. Те не ви носят задължително счупени нощи. Тази нощ вдигнете краката. Тази нощ вечеряйте леко. Тази нощ вземете лъжицата. И утре сутрин, когато се събудите и разберете, че не си спомняте да сте ставали, спомнете си, че тялото ви не е било развалено. То просто е чакало някой да му обясни къде е грешката. Спете цяла нощ. Заслужили сте си я.